Ето и стартовите птици на двата отбора, с които ще започна днешния двубой. Отбора на гости от Дорада Стара Загора, номер 5, Гергана Иванова, 9, Анна Ринкова, 13, Габриела Николова, 21, Сиера Олара, 55, Раница Нанева. Отбора на Лев Хилит, 6, Мария Желязкова, 10, Теодора Динева, 12, Ашли Трин, 13, Тина Тревец, 22, Габриела Костова. Продолжение следует...
Oh!
Гаврила Костова, първо лично решение.
Yeah.
две точки на нашу три. Thank you.
Добре, въпроса бе точно нарушение. Второ персонално. Първо за някакви. Let's go.
Вечева. Нарушението на номер 15 Попова, второ лично нарушение. Гъртана Иванова с номер 5, Мария Желязкова с номер 23 от игра. Thank you.
Шафей. Първо лично нарушение е смяна в отбора на Герой. Габриела Никола в игра. Мария Цекова става 6 метри.
номер 25. Let's go!
участник трета част. Първо лично решение на Теодора Гилева.
Кой иска да вярва, който прекъсна и за отбора на Герой Стан Живов. Thank you.
Ковачова. Второ лично решение. Четвъртото за отбора Жара. Thank you.
Добре, добре, добре!